Какво е биофилм в аквариума? Това е мазен лъскав слой на повърхността на водата. Той е изграден от микроорганизми и органични съединения, мазнини и протеини. Той не е опасен за аквариума, няма нужда да се биофилмирате. Но разваля естетическия вид, появява се от слаба циркулация на водата и остатъци от храна. За да го премахнете, може да ползвате хартия, но това е временно решение и не е дълготраен метод. Да насочите струята на филтъра към повърхността и най-добрият вариант е с скимери. Те са основно два модела. Единият е свързан с входящата тръба на външния филтър. Филтъра, освен отдолу, засмуква вода и отгоре, като по този начин премахва филма. Другият модел е този, който се закрепва към стъклото. В него има помпа, която засмуква водата на повърхността и я пречиства. Голям плюс е, че създава течение и може да го поставите на места с слаба циркулация.